Здравейте, приятели, и добре дошли в канала Домашни вегетариански рецепти с Снежи. Аз съм Снежи и днес ще направим вечната класика пържени тиквички с млечен сос. Но преди да започнем, не забравяйте да се абонирате за канала, както и да натиснете камбанката, за да можете да получавате известие при качването на следващи рецепти. Също така ще се радвам да оставите и коментар, а сега нека започнем с необходимите продукти. 3 тиквички, 1 кофичка кисело мляко, 3 скелетки чесън, сол на вкус. Започвам с нарязването на тиквичките. Обелила съм ги, тъй като ги купувам от магазина. Ако вашите са домашни, можете и да не ги белите. Нарязвам ги на колелца. Ето, виждате, дебелината е около половин сантиметър, даже и малко по-малко. В тиган съм загряла около 200 мл. Олио и поставям нарязаните тиквички, за да започват да се запържват. След като се запържат от едната страна, с помощта на вилица само ги обръщам, за да се запържат и от другата страна. И ето, след малко нашите тиквички са вече готови и ги вадя, като леко ги отръсквам от олиото. Слагам следващия тиган с тиквички. Отново същата процедура. Обръщам ги отново, щом се запържат от едната страна. И след като се запържат от двете страни, ги вадя и така, докато ми свършат нарязаните тиквички. След като съм изпържила тиквичките, е време да си направя млечния сос. Той е най-обикновен класически млечен сос. Кисело мляко. С помощта на преса за чесън смачквам 3 скелетки чесън. Слагам чесъна при млякото, добавям сол на вкус и разбърквам много добре. Ето и една порция от изпържените тиквички. Заливам ги отгоре с млечен сос. И са готови за похапване. Ето, да ги видите и по-отблизо как изглеждат. Благодаря ви, приятели, че гледахте тази рецепта. Ще се радвам да се абонирате за канала, а ако имате желание, можете да споделите рецептата с приятели. Чао и до следващия път!